Скочи във водата заради това. Скочи във вода. Гледай го, вир вода. Сул гъс риба на яде. Взима ми въдицата ми взима. Тук ли? Аз не го виждам. Ето го. Да. Гледай сега пак за той. Да, не е това, това е много дърпа. Мали! Абе, измори се, измори се. Ау, той ми си има въдиците това. Айде, бе. Ето го. Ето го. Ти го вкарай. Айде, браво. Браво! Браво на Ангелчо! Браво! Както хвърли във водата целия гъл. Взима ми въдицата, влезнах в гъла, си взимам въдицата.